Когато човек израства, не знам дали ви се случва и на вас, но обаче има един период, в който си дете и някакси си безгрижен и си в някаква такава детска мъгла и после в един момент ти се случват някакви неща, които те събуждат и най-вече това са някакъв вид проблеми. И тогава някакси се едно излизаш от мъглата и започваш да търсиш някакъв вид осъзнаване. И тогава беше всъщност нещо, което ме запали по психологията. И си спомням, че нашите родители се развеждаха и разбира се с доста конфликт, с неприятни разговори, скандали, караници и така нататък. И за да мога да си обясна по някакъв начин какво се случва, защо тези хора, които толкова много ги обичам, се карат по този начин, аз започнах да търся някаква психологическа литература, която да ми помогне. И в ученическите години развих любовта към психологията, защото на мен ми помага и си казах, защо не го учиш това в университет, може да помогнеш на някой друг с това. И всъщност завърших психология в Англия и мечтата ми беше да бъда като Зигмунд Фройд и да специализирам психоанализа в Британски институт по психоанализа. Но обаче, за да специализираш там, имаше правило да си минимум на 27 години, при което аз не бях на 27, така че аз имах много такъв конкретен план. Първо завършвам психология, после завършвам магистратура философия, религия, етика, за да имам доста добра такава обща култура и после специализирам в Британския институт по психоанализ. Завърших психологията и започнах да уча философия, религия и етика. Но се връщам една зимна ваканция в къщи и майка ми ме кани на дивана и ми казва: Пепче, аз да знаеш, имам рак. И тогава просто, не знам, хора, които родители са им казвали подобно нещо, знаят какво е. И ти си на 19-20 години и не знам, някакъв много голям ужас и за мене, и за нея, защото са го хванали в много късна стадии. И общо взето тогава беше, може би, най-трудният ми период, в който всичко, в което вярвах, по някакъв начин рухна. Рухна това, че имам някой, който да е до мен и да вярва в мен, защото майка ми беше от те майки, които са: О, Пепче, ти си моя принц. Нали, дето се нахъсват, дето са супер такива, вярват в тебе, радват ти се. Спомням си, като, защото тя е завършила мода и моден дизайн и работеше в модна къща Руен и тя е моделиер, всъщност прави кройките. И винаги като и показвах някаква хубаво добре ушита дреха, която съм си взел от Англия и тя беше такава: О, това е страхотна кройка, много е яко. И всъщност я изгубих от рак и тогава попаднах в в траур, в тъга, в безизходица и си спомням, че докато бях в Лондон и трябваше да хода на лекции и така нататък, си спомням как просто не може да функционирам. Такъв съм плакал и си спомням, че се завирах под някакви места. Като, например, беше ми изключително някакси хубаво да си се завра под кафе масичката. Не знам каква идея, но някакси такъв, като може би се връщам обратно в отробата, нали, колко фройдистки звучи. И аз си казах тогава, нали, като млад човек, който не разбира и се критикува, и си казах: от тебе психотерапевт, психолог няма да стане, виж каква си развалина. И аз се връщай в България, хващай някаква работа, каквато там да имаш и започвай бакалавър нов път, бизнес менеджмент, така че поне да може да се стабилизираш нещо, което да ти носи пари. И се връщам, записвам бизнес менеджмент, почвам да работя като барман, после работих като аниматор в детски център Капела Плей и общо заето си спомням, че такъв исках да съм щастлив пак, нали? Исках да съм позитивен човек
И малко така преборих тъгата, но отвътре, нали, малко едно такова болка, безсмислено ти е. И общо взето бях тогава много по партита, ходих по клубове, имах приятели фейс контрол, персонал, седа до 5-6 часа по заведенията. Е така, нощен живот, приятелства, купони много правих в нас. Не съм имал периоди, в които, примерно, да кажем, съм взимал наркотици или много съм се напивал. Никога това не ми е било нещо интересно или пък да съм се зарибявал по това. Но определено до късно вечер исках да бъда навънка и да се запознавам с хора и да съм сред хора, нали, някакво желание за принадлежност. И какво стана? И другия голям трус е, баща ми беше вносител на бяла техника, перални и такива техника за дома, при което поредица от грешки в бизнеса и бизнеса му фалира. И най-тъпото беше, че за да може той да купува стока, беше ипотекирал нашата къща, нашия роден дом. При което аз един ден получавам в почтата от банката, нали, едва ли не евакуирате се, защото банката ви взима къщата. И той не ми го беше обяснил много това. И аз по този начин разбрах и събрахме си всичко, целият багаж, каквото имаме. И бяхме буквално бездомни. В смисъл, тогава той вече беше с новата му жена и добре, че тя имаше дом, така че живеехме в тях. И тогава всъщност каквото той ми е помагал финансово и така нататък за учене, за живот, просто той не можеше да помага повече. И тогава всъщност трябваше много бързо да се мобилизирам, така че да започна да печеля повече пари. Нали? Не е така от някаква работа тип барман и нещо този сорт. И си спомням, че каквото съм учил, каквото знам, си направих CV и кандидатствах в една компания, която се казва Ingram Micro. И там имаше позиция като специалист обучение и развитие, да правиш обучение на персонал, на лидери психологически. И аз не бях правил такива обучения, при което отивам на интервютата и там те ме питат какви обучения си правил и аз почнах да измислям някакви неща, които мога да направя, като например обучение за справяне с конфликти, презентационни умения, някакви неща, които си мислех, че от това, което знам от психологията, мога да ги създам тези обучения, но реално аз никога не бях водил обучения. И тогава всъщност менеджера, който ме интервюраше, видя нещо в мен и повярва в мен. Според мен и беше изключително ясно, че аз и по годините, и по стажа тия обучения много не съм ги правил, но повярва в мен. И всъщност тогава за мен беше някакъв вид тотална промяна, защото аз стъпих много сериозно на краката си и започнах да изкарвам доста добра заплата за тогавашното време. И другото, което е, че в този период аз се регенерирах. Вече не бях този тъжен човек. И докато учех и завършвах бизнес менеджмент, също специализирах и гешталт психотерапия, което всъщност е 5-годишно обучение на тема психотерапевт. И така, завърших психотерапията, завърших си бизнес менеджмента и помежду другото поработих малко като психотерапевт, но обаче работата в корпоративния свят беше изключително изискваща, така че сериозно си залегнах на тази работа и се развих като професионалист. Компанията е международна, така че започнах да правя обучения в чужбина, ме каниха в другите офиси и тогава всъщност аз развих много умения чрез този опит, който набавих, защото съм правил обучения за германци, холандци, скандинавци, испанци, французи
ам, филипинци, американци и аз пътувах нон-стоп в цяла Европа, по целия свят да правя обучения, защото аз задобрях. В България ми се получиха нещата и се разчу, че правя добри обучения. И така. И в един момент вече бях прекарал нещо сорта на 8 години в тази компания и просто усещах, че е време за някакъв вид промяна. И тогава беше точно пандемията и в LinkedIn видях, нали, такава възможност за изцяло ремонт позиции, да можеш да работиш от всякъде. И аз много бързо се ориентирах, видях, че вече пускат такива позиции по време на COVID, да можеш да си работиш от всякъде. И намерих една компания в Берлин, много як стартъп, и при което те много ме харесаха. И тогава аз си казах някаква такава борих се за доста добра заплата. Въобще не знаех дали ще се навият, но реално те се съгласиха и тогава много се промени живота ми и тогава беше момента, в който аз създадох една такава по-сериозна финансова стабилност. Интересното обаче за този дом, за който всъщност аз правя видеа, свързани с дизайн и така нататък, защото това е моя хоби, аз още когато бях в Ingram Micro си търсих апартамент, защото бях под наем. И си спомням, че гледах някакви апартаменти, примерно тогава бяха около 65 хиляди евро, 75 хиляди евро. Такова нещо, което мога да си позволя. Тогава, сега и те, сега са по-високи цените, но тогава бяха такива за нещо, което беше достъпно. Гледах в студентски град някакви неща и така все нещо не ми харесваше, все не намирах и един приятел ми каза: отиди да видиш една сграда на I.O. Architects, едни много добри архитекти и български минималисти. Много ще ти хареса. При което аз виждам сградата и много ми харесва, звъня и казвам: здравейте, аз не мога да си позволя да живея тук, обаче искам това да бъде моят дом. И този продавач седи и мига. И просто аз му казах, защото беше в процес на строеж, беше още на тухла, и продавача ми казва: виж, кейфиш ме, ще видя какво мога да направя. И ми каза там, аз казвам: дай да ти дам някакво стоп капаро, така че да ми запазиш, нали, място. И той каза: добре, нали, толкова ще струва стоп капарото, при което аз нямах никакви спестявания и отивам в банката да тегля кредит потребителски за стоп капаро. И си казах, когато е време вече да подписваш договор и така нататък, ти по някакъв начин ще намериш пари. Мисля, някакси ще стане, че изкарваш достатъчно, тук до 2-3 години, като се построи сградата, ти ще си намерил начин. И то точно така стана, защото аз, когато подписах и трябваше вече да тегля кредит и така нататък, аз вече работех в тази берлинска компания. И нещо, което беше много интересно, е, че точно по времето на COVID правиха тук като оглед, нали, и знаете, че трябва да има оценка на място, за да ти дадат кредит. И си спомням, че ми дадох някаква оценка много ниска. И аз съм такъв: бе, хора, нали, каква е тая ниска оценка, при което викаме нов оценител, и при което аз на оценителя написах едно писмо, в което му казах, че това е мечтания ми дом, че, нали, такава оценка ми трябва, за да мога, нали, да го купя въобще, да мога да се справя. И, нали, то наистина е хубав дом, просто те преди ми дадоха не дом, хубава сграда, защото аз после го направих реално. И те ми дадоха оценката, която ми трябваше, нали, малко по-висока, за да може да се вмъкне кредита в цялата работа. И при което го взехме за маска, на шпаковка и за маска, без нищо. И аз, нали, започвам с помощта на един приятел архитект
да правим общо взето проект и така нататък и той ми помагаше да изчертая нещата, но всичко беше някакси моя визия, как да бъде, какво да бъде. И всъщност любовта ми към архитектурата, към минимализма се развихри точно в правенето на този дом. Научих се да работя на визуализационна програма, която се нарича Lumion и беше много интересно. И аз в целия си живот винаги съм имал интерес към изкуство, към архитектура, към дизайн. Баща ми, преди да започна да се занимава с собствен бизнес, е бил в сферата на изкуството. Правил е най-различни визуални материали. И така. И с много голяма любов и много перипети успях да направя този дом. И следващата стъпка всъщност беше след като Германия работех, успешен, развивам се, при което ми предложиха работа в фирма Хаус. Фирма Хаус е единствената компания българска, която получава Оскар за принос в холивудската индустрия. Този Оскар е защото ние създаваме софтуери, които са за специални ефекти. Например, ако сте гледали Avengers, нашия софтуер седи зад специалните ефекти на Avengers, въобще като цяло много от нещата на Marvel Universe, но и много други филми. И този софтуер се казва V-Ray. Интересното за този софтуер е, че също се ползва и за архитектура. И това също много ме вдъхнови, защото аз много обичам интериор, обичам архитектура и така нататък. И моята роля беше вече под формата, нали, защото се развих като менеджер човешки ресурси и сега съм в хаус директор човешки ресурси. И моята работа беше точно, компанията беше в един такъв като ситуация, където инвеститори купуват българската компания Хаус, купуват немска компания на име Enscape и още една друга компания и ги обединяват в едно. И моята работа беше да помогна общо взето тези три компании да се обединят и да работят като един екип, което, нали, е предизвикателство, защото все едно да кажеш на Puma, Reebok и Adidas, вие сега всички сте Nike. И това е една много интересна част от моя живот, защото беше изключително напрегнато, много интензивно, но и много научих. Все още съм в тази компания и имам прекрасен екип от хора, които сформирах и се развих като менеджер на хора. Имам много готин екип и много ги обичам. Но нещо, което всъщност си признавам, че ми липсва в работата, е точно тази връзка да с изкуството, с дизайна. И затова реших да направя Инстаграм, в който да говоря за интериор, за минимализъм, за дизайн, за процеса, в който съм си правил дома и така нататък. И всъщност това до някаква степен е покана, ето сега с тази история, която ви разказвам, е да ме опознаете малко повече и да ме последвате в Инстаграм и да си говорим или тук и заедно да си говорим на най-различни теми, дали ще бъде в сферата на интериорния дизайн, въобще дизайна като цяло, изкуство, психология, как да се развиваш, защо не и HR, ако ви е интересно някакви теми на тема човешки ресурси, въпреки че това не е най-забавната тема за много хора. Но просто исках малко да ви разкажа за моята история, през какво съм преминал и това е много дълго и много информация, но според мен е важно да го кажа, за да знаете целият контекст. Може много неща да съм изпуснал, които ако слушате така на един път това видео да не ви се връзват някои неща, но просто един живот е, знаете, много неща се случват, но най-общо казано това е през което съм преминал.